Абе, не казвай, че нямам вече големи ръце, да. Не се занимавам с трениране на фитнес. Занимавам се с друго трениране, като ти казах. Тренирам с момичета, качвам ги на люлката и почвам да ги люшкаме тъй, с пълна мощност, здраво, ги люлея, отзаде, отпреде, отзаде, отпреде, люшкам ги, клатя ги здраво, без да спирам. 50 лева струва една курва, между другото. Стутка е различно, 25, 15, 50, 40 лева. Има и много повече нагоре. Не, разбираш, аз съм ги минал всичките. Сега искам да ударя нещо по някаква подивчанска курва, защото хармалинските проститутки курви съм ги изибал. Силингърчанските курви пак съм ги изибал. Всичките проститутки там вече ги знам, не за просто имената им знам, просто не са омръзнали. Също така и любимчанските курви, и тях съм ги изебал там, в Люде, всичките курви на ебах, вече не са ми интересни. Да, искам да ударя нещо пловдивска, някаква пловдивска курва, така някаква проститутица, ако иска малко повече да ми вземе, искам да я чукам анално да пенчу. Това е, чувствам се като полов атлет, толкова ме е гот, да чукам и те реват на кура. Това е, какво да кажа, нямам вече големи ръки, имам и пас големия кур, 19 санта, и пас големия кур. Па, това му е курле. Унскал. Занимавам се вече с момиченца, разбираш, с проститутки. Занимавам се с ебане, еба ги на почивки и момичета. Това е моето хобби вече. Да еба, да еба, да еба. Така. 7 пъти съм свършил се на курва последния път. За една нощ 7 пъти га наебах в дупенцето. Сигурно после 1 месец няма осем на газа. Мишли пука, нали ми направи кеф на мен. Разбираш, занимавам се вече не с трениране на те ще се тренирам с момичета, еба ги в дупенцата, пръскане на налните халки. Чувствам се по